Пускаме. Добър ден! Вие сте в новините на Акси. Днес ще говорим за протести, за баланс и за пари. Нека започнем с парите. Полицията откри, че се правят изкуствени пари в България около на 600 места. В тези пари и парите са изследвани. По какво се различават от истинските пари? Първо, че истинските са релефни. Имат едни такива, ако сте забелязвали, едни черти, прекъснати, дето блестят. Стакани нишки. Да. Добре. Друго какво имат? Релефни са, както казахме. И като ги покажете леко към слънцето, ето така, и виждате, че има една такава картинка, която се вижда съвсем мъничко на слънцето, невидима, която е като не е на слънце. И тя как се казва? Воден знак. Воден знак. И пропускаме само холографските. Това, което е лъскавото. И ще ти сещаш ли се? Има холографски елемент на всяка банкнота. Добре, значи на 6 места има пари. Изкуствени. Да, на 6 места се правят фалшиви пари. В България полицията открива това. Сега държа една от тях, която била намерена при кражба на обир. При кражба на обир на горната била. Истинските пари са заменени с фалшиви банкноти. Добре. В такъв случай... Ти да покажи ги тук. Не, и другите. Без помичката. Има и ето такива. Заменени с изкуствени пари. Вижте, тук няма картина, като е на слънце. Няма нито релефни черти. Това показва, че тези пари са фалшиви. Няма дори водна картинка. Воден знак. Воден знак. Добре. Смъкнахме правителството и Делян Пеевски. А моят баща се казва Делян. Той е почитател на Делян Пеевски. Шегувам се. Както казахме, се оказа, че Делян Пеевски е използвал фалшиви банкноти. Платил е глоба 1 милион за това, че е използвал фалшиви банкноти. Започнала работа в книжарница, където са го уволнили още на първия час. Защо? Държал се зле с клиентите, не им давал да купуват това онова и го уволнили още на първия час. Добре. Смъкнахме правителството, сега ще ходим на изборите и ще протестираме. Ще изберем ново и по-добро правителство, което пак ще смъкнем, ако се превърне в зло. Като този Делян Пеевски, като Пламен и като Орешарски. Извинете. Добре. Някаква по-детска новина, дали може да ни кажете? Да, това е за баланса. Балансът е по-детска новина. Когато карате колело или ролери, е важно да пазите баланс. За ролерите е нужно да карате единия крак наляво и вдигате другия надясно и вдигате левия на земята, вдигате. Хоп, хоп, ето така. За колелото е важно да въртите. Препоръчвам ви колело без скорости, защото така е по ваше желание, а скоростите са вредни. Препоръчвам ви да нямате излични предмети на колелото, като звънец, кош, задна седалка, Калници. какво? Калници, звънци, спирачки, бибипки.
Тоест да може, каква е идеята да няма предмети излишни? Идеята да няма излишни предмети е, за да не ви тежат, така колелото е по-леко. Има и леки колела, но като се сложат глупости и се накачат и се слагат лепенки, те стават не леки колела, а тежки колела. За ролерите е много важно да са хубава марка, да са стабилни, колелата колелата да се движат бързо, а не да се тътрят като охлюви. И е важно също след като карате ролерите, да пазите голям баланс. Така, какво още имаме да кажем за Как се пази баланса? Трябва да си изправен ли като карате? Трябва да си изправен. Така Отначало... А що си мисля, че трябва да се преведем напред? Сега ще ви покажа. Не може да ни показвате, защото сме направили. В момента снимаме в студио. Така че просто трябва да си приведем напред, ама ти трябваше да го обясниш това. Значи трябва да сте наведени напред. Защо? За да ако тръгнете да падате, да се подпрете. Важно е да имате на коленки за колената. Тук за ръцете не е толкова важно, но все пак може да имате. И за лакътя. Каска не е нужна според мен. За ролерите трябва да... Ти ме обясни достатъчно за ролерите. Имам да казвам още нещо. Добре. Дайте ми 2 минути, за да се сетя. Сериозно забравяме си репликите в новините. Важно е да сте наклонени напред, да вдигате левия и десния крак. Отначало ръцете ви да са напред и колената ви да са сгънати и разтворени, а не събрани. Същото и при кънките, но те са по-трудни. Препоръчваме, ако някой ще кара кънки, първо да пробва с ролерите. По-лесно е, аз съм карала кънки, но на изкуствен ред. Добре. Вие сте в новините на Акси. А сега прогнозата за утрешното време. Здравейте, вие пак сте в прогнозата на Акси. Утре ще бъде така слънчево. Утре денят ще бъде слънчев. Нощта между 1 и 2 или между 3. Нощта ще вали до 4. До 4 часа вечерта. Навън всичко сутрин ще е мокро. Препоръчвам ви да излезете с ботуши, защото ще има много кални локви. Отдолу си слага връст, за да може да се вижда лицето и очите. Пробвай така, значи първо пълш и да го пухаш тук отдолу. Другия пръст, от това, в който сега е отгоре, го служи отдолу. Обратно. Виж, първо това и това тук отдолу. И след това ще има за утрешния ден, както казвахме, ще бъде облачно, но и слънчево. Облачно и слънчево ще бъдете. Да. Тоест ще има по-разкъсана облачност, се казва. Да, ще има... От северната част ще има облаци, а от юг ще има голямо слънце. Препоръчвам ви да отидете в Южни парк, в паркове, които са на юг. В Южния парк не ви препоръчвам да отивате в Северния парк, защото там или ще ви навали, или ще застудее. А на хората, за да си изкарат добре, какво предлагаш да правят утре? С какви активности да се занимават? Утре аз предлагам да излезете и да си направите хубава разходка из природата и горите или да карате колело. Това е много полезно. Добре. Полезно е да сте там, а не като някои хора, които сега не мога да ви покажа, които висят по цял ден вкъщи и гледат телевизия. И
и само пускат и прехвърлят от канал на канал и не пипват нищо и разпиляват, това се отнася за всички деца. Моля ви, господин, не ми пипайте гребена. О, извинявай. Така, ами да препоръчаш нещо за здравословно хранене, как трябва да се хранят хората? Сега сме за прогнозата за времето, да върнем и пак към новините. Тя свърши, да, тук сега в момента едно леко актуално отклонение да направим, свързано с храненето. Добре. Значи за здравословно хранене и не правете диети. Те само могат да ви убият. Има болест, която забравих нейното име. Пухчо. Пречиш ми. Съжалявам, пуснала съм си зайчето, понеже има нужда да се разхожда. Извинявайте. И много е сладко. Много го обичам. Значи, яще моркови, пътладжан, тикви, зеле, домат, краставица. От плодовете яще ябълка, круша, грозде, ягода и малини, черница, капини. Добре, а какво трябва да избягват хората да ядат? Чипсове, начос, Макдоналдс, KFC, Аладин. Аладин е такова като KFC и Макдоналдс, но то е малко по-различно, то е зелено. Хората, както аз, сега не мога да ги отвикна. По-добре не ги започвайте, защото после едва ще ги отвикнете. Така и с цигарите. Ще прехвърлим пак към новините на Акси. Тя почивката свърши. Отиде само до магазина, няма да има никой почивка, само да си купим храна, защото имаме много работа. Интервю. И така да не отхвърляме темата. Здравейте, пак съм аз от новините на Акси. Да, знам, че съм една и съща, просто няма кой друг да ни замества. В другите прогнози и новини може да видите някой друг, но няма да съм аз. Гледайте ме, ще качим това клипче, ще качим клипчето, което сега правим в интернет. Моля, гледайте го. И така, новините на Акси. Кажете някакъв въпрос. Беше почнало да казваш какво не трябва да ядат хората за храненето. След имате ли някакви други въпроси? Нямам за момента други въпроси. Мисля, че клипчето стана достатъчно дълго. Като искаш, може да пуснем втория епизод. Да приключваме за сега. Пожелай на хората приятен ден. Приятен ден на всички. Както ви казахме, прогнозата за времето утре ще е щастлив ден, освен ако не сте в северната част или на север.